Здравейте, прекрасни! Как сте днес? Достигнах до информация и бързам да ви я споделя. За да се справи тялото ни с различни проблеми, включително и наднормено тегло, е необходимо ние да знаем как протичат процесите вътре в него. Съгласни ли сте с това? Натиснете палец или сърчице, ако е така. Там, знаейки как функционира нашето тяло, ние бихме имали само ползи. Защото, естествено, че бихме му помагали то да се справя с всичките си задачи по най-добрия начин, най-качествено и така то би ни служило най-дълго време. Нашето тяло е една съвършена система. Самоочистваща, саморегулираща, самолекуваща се. Единственото нещо, от което има нужда то, е баланс. Всички процеси в него да протичат хармонично, по най-добрия начин. Кое би го извадило от баланс? Една от причините са токсини. Откъде идват те? Токсините идват от естествени вътрешноклетъчни процеси до външни фактори, като вредни храни, преяждане, липса на движение, стрес, замърсени вода, въздух, почва, прием на медикаменти, наркотични вещества, цигари, алкохол. С една дума, нездравословен начин на живот. Как разбираме, че тялото ни е натрупало токсини? По сигналите, които ни изпраща то. Какви са те? Често главоболие, разсеяност, замаяност, загуба на памет, високо кръвно налягане, кожни проблеми, често боледуване от инфекциозни заболявания, стомашно-чревни разстройства. Един куп симптоми. Долавите ли във вас такива? Питате ли се защо? Коя е причината за тях? Опитвате ли се да се освободите от тях? Последвайте ме за повече полезни съвети. Хубав ден от мен!